Кажи, вижте, какичке, аз си те гона. Аз си внимавам с връщата на скита, ти не внимаваш с връщата на скита. Не са близо. Чайо. Чайо. Внимавай с връщата на стъпване. Давай напред, де. Абе, давай не спирай, какво е това спиране се? Внимай да не го удариш. Пак ще го удариш. Пак е същия пак. Ага. Да. Какво? Пак ще... Опа! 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 Браво! Браво, бе. Дай 5 точки. Браво, много силно караш, не мога да те стигна. Ти ми избяга. Той това ти не знаеш. Ти можеш да караш така, знаеш ли? Ти няма не си казал сигурно, нали? А на мен защо не ми каза? Ти можеш, а? Да не те носи. Ти преди си носиш, нали? А? Да? Ти тук да представяш, ти ще доби работа. Доби работа.